В прекрасния YouTube канал на Кралски намерих едно видео с заглавие "Най-гнусната реклама, която съм гледал". Между другото, рекламата е на някакви пуканки по Пито. Ето тук намерих им канала и рекламата. Първо ще ги оценя по други критерии, преди да пуснем самата реклама. Например, кога е създаден канала? 15 януари 2025 тази година, през януари месец е създаден. Мога да кажа, че тогава още имал ChatGPT и доста се съмнявам дали те сами са си създали тази снимка на канала или ChatGPT им е направил. Добре, затова горното там, както и да се наричаше, може да са го направили сами. Но за аватара, т.е. за снимката на канала, може би е AI. Тук като гледам, доста деца са включени в техните видеоклипове. Между другото имат 2000 абоната и 49 видеоклипа, от които 48 са такива кратки, където се наричат Shorts и някаква долнопробна песен. Според Кралски е долнопробна. Между другото, на 20 лайка на това видео реагирам на едно видео на Кралски, което си го избрах. Добре. Между другото, тук... тя нямат описание на канала. Ма пък имат 1 милион гледания. Що па не? Да пускам рекламата направо. Да те попитам. Добре, нищо не сме видяли. Добре, нищо не сме видяли. Искаш ли попито? Искаш ли попито? Точно така, трябва да засипваме храна. Трябва да даваме такъв добър пример на малкото поколение, включително и мен, защото аз съм Навор 14, т.е. 2014. И разбира се, трябва да хабим храната за някакви глупости. Например, да си сипваме в интимните части. Що пък не? Искаш ли попита? Искаш ли попита? Стига ми толкова, май. Да, стига ми толкова тази нещастна реклама. Мога само да кажа, че 30% от рекламата се говори за някакви пуканки, а останалите 70% се въртят мазни кючеци и някакви се бъркат в интимните части. Супер реклама, няма що. Между другото, интересно ми е, смисъл, нали, като влезете в статистиките на вашия YouTube канал, отивате на Customize Channel и можете да гледате статистики, колко годишни ви гледат съдържанието. И ако излезнат минимум, ако са някакви години, които още години под 18, аз просто ще се гръмна. Добре, от 14 до нагоре ще го приема. Но по 14 години да гледам как някакви си бъркат в интимните части, интимните глупости говоря и аз не знам, и да му въртят мазни кючеци, не, ще кринжа да направо, не издържам. Пак казвам, ще реагирам на видео на Кралски на 20 лайка, ако съберем над 50 лайка, ще реагирам на някакъв ютубър, на каквото видео искате от неговия канал по ваше желание. Това е хора. Не, тръгвам, ще кринжна.